Тук. Добър ден, това е езикова гимназия Пловдив, по-точно сградата, а пред нея двора. И аз се впечатлих, съвсем нов, така се каже, плац има, огромен, да го наричаме площад или площадка. Току-що циментирана, така съвсем нова, равна, хубава, красива. В един от цимент е всичко, нали, направено. Чудесно е, но така се запитах, като го видях, едно училище, такъв голям плац, тук върху цимента може да се строят ученици, да маршируват евентуално, както в казармите, или пък да играят физкултура, но не е много удобно в... Чакай да се прибира, да не ме сега на ученика. А това е старо, дезинфекцирали са. Площите ще поседнат тук. Вижте, тук пък има за шахмат, шахматна дъска. И някой я е подарил там бизнесмен и прочее. Та, има там паметна плоча, одеве я видях. Тук. Защо ходих да подам документи за учител по философия в това училище. Аз подавам, кажи речи, навсякъде, където се обяви. Само изключение съм направил за на две училища извън Пловдив, които са в разни градчета или села около Пловдив. Има и там обявени. Разбира се, те не са цели щатове. То изобщо цели щатове май вече няма. Това тук обаче е цял щат физикова гимназия и ще бъде, разбира се, много голяма конкуренция, много кандидати сигурно. Надежда да имам специално за тук е трудничко. Нали, предвид всички ние неща, които ние знаем за провежданите по български тип назначения. Преди известно време моя МИОС подаде документи да участва в конкурс за директор на езикова гимназия. Но веднага ми върнаха документите и ми заявиха, че нямам право да участвам. Защо? Защото съм бил уволнен от работното си място като учител по философия в ПГЕ, ТЕТ, Ленин. Нали? Съм бил уволнен по параграф член 328, алинея 1, точка 3, а т.е. 5 точка, където е пълна некадърност, един вид. Липсваме всякакви качества да бъде учител. Нали? И поне съм бил уволнен по този параграф, нали, очевидно репресивен и не по-малко смехотворен. Те ме лишиха от правото да участвам в конкурса. Аз се жалвах и в Министерството, и в при омбудсмана, нали, общо взето нищо не стана. Както и днес, аз видях, че има директор, нов директор, миналата година е бил избран някъде септември, октомври или беше, доколкото се спомням, някъде там беше. Ето тук зад плаца на езикова гимназия има малък парк, от нататък е това ми се...
semana. Пусти, както казват руснаците, почти някакси. Нататък. А ето там има някакъв модерен комплекс, жилище. От тия хубавите, дето ги стоят по последните години. Така, но това е. Днеска е предпоследния ден за подаване на документи в това училище за учителски места. Ще видим утре, как ще разиграе тук цялата история. И ми е много интересно, защото аз имам 32 години стаж, най-висша учителска квалификация, възможна, публикации и така нататък, изяви всякакви и прочее, би трябвало да съм така един 100 годи солиден кандидат. Но, живееме в България все пак. Тук особено много не се вълнуват от това какви качества имаш. А чий човек си, какви връзки може да извадиш и така нататък. По тая причина аз нямам илюзии особено, но пък събирам информация. Всички тия истории, дето са се случили около тази годишната, да ги наречем, назначение за учители по философия. Поводи събирам всичко това, за да напиша след това един доклад. Аз подозирам, че изобщо няма да си намеря работа. Ще бъде цяло чудо, ако си намеря работа при така и така създалата се ситуация. Тук очевидно, нали, искам да имам доказателства за това, че фактически съм лишен от преподавателски права в резултат на един такъв волонтаристичен акт от страна на една самозабравила се администраторка. Значи не може в една страна, когато едно лице, каквото е там директор на училище и прочее, на някаква длъжност, някакъв чиновник да го наречеме, да отменя самоволно така постановление на други институции. Примерно моят диплома, даващи ми преподавателски права, е издадена в чужбина в Санкт-Петербургския университет. Значи излиза, че някакъв си директорка обесилва всичките права и самата диплома, самия документ е невалиден. Благодарение на нея. Тя някакси много самовластна. Подобно така, вероятно на турския султан. Така голяма власт. След това е, нали, други неща, качества, достижения и прочее. Тя ги елиминира всичките и аз сега и нещо повече. Тя беше подпомогната от инспекторката по философия в Пловдив. Тази инспекторка се има така добрината да се яви на съдебния процес, който аз заведох и там да свидетелства, че съм бил наистина без всякакви качества да бъда учител и дори се стигна до твърдението, че съм по нейна преценка най-лошия учител по философия в цяла Пловдивска област. Аз тогава много размишлявах дали да я дам под съд за клевета. Не е и заедно с директорката. Обаче, да ви кажа, до гуша ми дойде да се занимавам с тия така самозванки, дето могат да си говорят каквото им скимне, без да се замислят особено. До гуша ми дойде от тях и спрях да... Отказах се да завеждам още едно дяло. Аз водя 3 дела съм водил. 2 спечелих. Второто спечелено е обжалвано от Върховния касационен съд. В момента, ноември месец, трябва да се проведе заседание във Върховния касационен съд и да се види какво ще се реши. А третото дело пък след една седмица ще се
Pra vedere se ho sto mio nivo reionset. Poi se cliveta. Sto tutto sto tutta se mi sta tutto per chi ma dove ma tra da a misa de sfoiert che originano sem pak samovolna neka diagnoza psihijatrična. Če sem imel bil, sem imel ponejna precenka, če si prestopi na nervno psihični razstrojstvo. Tak to je. To je toliko od tije vprosi. Ta je situacija mnogo interesna. Da se bere dostatečno informacija za фактичното ми лишава на всякакви преподавателски, човешки и прочие права, та да мога да им известя висшестоящите институции, пък и обществеността. Толкова всичко добро, до нови срещи.